Здравейте хора, аз съм Ани. А аз съм Ева. И в днешното видео ще отваряме пратка от Тему. Аз мисля, че ето тази шкаф ще се отвори. Така хора, сега сме се съмнили с една нотча, защото не знам как ще може да го отворим. Дали ще може без ножица или с. И забравих да кажа, че може би ето тук, ако чувате нещо, това е Лео. Ето тук някъде или тук, не съм сигурна, ще излиза снимка на продукта, но някой няма да излиза, защото сме поръчали от компютъра на Пати. Така сега аз ще отворя. Отвожда на хубаво. Така, има някакви пликове това, чайка. Има някакви неща. Искаш ли да пробвам? Не. От тук виждам калуфа на детето. Добре, сега ще поставим там камерата. И така хора, сега аз ще видя първо моите неща и след това на Ева. Първото нещо, което видях е моят кълъв, който си бях поръчала за телефона. Така да го видят хората хубаво. Вижте колко изглежда много яко. И сега предлагам да го поставим на своя телефон и да видим как ще изглежда. Да, хора, ето го телефонът. Това е моят стар, да знаете, аз съм с новия, да. Изглежда на междуто много яко, защото е такъв къдър. Не знам дали сте виждали. Той е мега готин на пипане. Да. И сърцата, тези очертания на сърцата имат някаква по-различна, мисъл на допер са по-различни. Не знам, много яко. Да го сложиме на моят телефон. Пасва перфектно. Боже! Боже, това е най-готиният кълъп в света, хора. И е така, не, това е жестоко. Защото копчетата наистина работят перфектно. Вау! Аз буквално хора много се радвам за моят кълъп. Радвам се. Сега ще разчистим тези бокуци и ще продължим към следващия мой продукт. Сега хора, Ева ще се отвори нейният продукт. Това сега ще той и тук виждам тази лош бак, де си взех. Тук може би ще вземе снимка. Ето това. Сега ще ви го разпакам, за да го видите по-добре. Така, сега ще го запаковаме. Взимам ножицата на помощ. Това е мега готин. Погледнете. Тук само съхранявам всичко и когато пътуваме да си слагам най-различни неща за баня, защото е лош. Мириш ужасно. Така е. Ето видите колко е дълбок, всъщност колко много неща могат да се поберат. А това беше най-малката част, той имаше различни размери, помниш ли? Представете си как ще е най-голямата, защото това е най-малката. Така, вече може да преминем към на Ани втория продукт. Сега Ани ще се запакова. Давай, тя видя една много яка цента, която да се поръча. Да, чакай. Те са най-за нещата. Не гледай. Боже. Това са твоите неща, така че... Много ме е любопитно. Може да не е само чантата. Може да се дума. Ето я буквално, тя е с форма на мече, хора. Да, ето ще става снимка. Вижте, от плика се вижда, че е на мече. Тя е мека, аз мисля, че ще бъде, тя е мекичка. Да я отворим. Чакай. Чакайте, хора. Явно, защото много се вълнува за тази чанта, защото толкова някаква чанта само за колко лева за брани. Уау!
Не. Тя е мекичка. Я да видим какво има вътре. Сигурно не са, мама. Опа, има малко място. Чакай, Ева, не я Казва, че цяло вътре. Така че само това може да се сложи. Нека да видим как ни стои. Чакай, тя понеже ще ми е дълга, Ева. Ще те дълга ли? Дай поне да сложи да. Да, ще ми е дълга. Нищо, дай за сега, и така сега да се мъчим. После ти я бъде това. А само искам да ви покажа какво има отвътре, защото... Така, хора, сега ще покажем какво има отвътре. Когато си взимате тази чанта, ви препоръчваме да не си я купувате, защото, както може да видите, дори телефона не може да си пъхне. Пробвахме на баща ни телефона. И буквално аз дори ръката не мога да си пъхна вътре. Буквално по-добре. Така че това е малко вид измама, така че по-добре да не си я взимате. Така, сега ще... Ани каза, че видя моя кълъв. И така че... Не. Хора. Те са мега готини. Нали? Така, сега ще изпаковаме всичките и ще изпаковаме. Сега ще изпълня на моят телефон. Само тъпото е, че не знам как да ви го покажа, но може би ще снимам, например, от на тебе телефона, ще ми го прати, ще ми го по някакъв друг начин. Мале! Той е толкова гладък на пипане, толкова е хубав на пипане. То си личи, че е много хубав на пипане. Мале! Не. Поне колко са реалистични панделки. Аз бях видяла само тоя. Много яко изглежда. Сега ще ги сложа и да. Така, хора, ето това е кълъфа. И се усеща много яко на пипане. И мисля, че ето, не се работи перфектно. И това всичкото тук е топа, просто много харесва. Така че да, сега ще пробваме и този кълъф. Хора, това е втория. Много яко изглежда и пак всичкото ми се работи перфектно. Така че аз съм много доволна и ще си ги редувам тези кълъфи. Хора, намерих още една покупка за мен, слайм. Нека да го отворим пред вас и да видим какъв е по-точно. Чакайте. Малко трудно се отваря. Аз съвсем забравих, че си поръчала слайм. И аз въобще не се сетих, аз мисля, че повече покупки нямам. Я ми помогни. Ева ще се опита да го отвори, защото на мен е много трудно. Чакай. Изглежда много яко. Дано да е яко да не сте се разочаровати. Уау, хора! Вижте, чакайте. Ето го и слайма. О, изглежда много яко. Айде да го отколаш, да го вземеш. Той е мега готин човек! И някакъв много старен. Той като някакво сквиши, буквално много хубав. Много е твърдо, ще трябва да го добре ми, дай ми купа, за да го сложа вътре в нея. Купа за храна. Да, защото той е много голям и аз ще го извадя, ще падне на масата. Но може сега да не го изваждаш. Аз искам да го... Те хората го видяха, надявам се. Гнусно. Така, хора, състава ми се махна, понеже разбрахме, че повече тя няма никакви продукти от Тему, така че аз продължавам моят си канал. Вадя. Ето това нещо, аз изобщо не знаех какво е. И май баща ми си го е поръчал, но не съм много сигурна. Пише нещо.
няма на български, просто прекрасно. Така че да, не знам какво е това, май са от нея турбички, дето може да се слагат някакви неща. Така че да сега изпитам си става, понеже не е моят този продукт. Следващото нещо, като няма как се изпусне, защото е много шарено, са тези коректори, които си взех. Ето ви. Ще докладвам в някое друго видео да видя как работят, дали работят добре. Преди съм си поръчала много коректори от Shein и работят перфектно. Така че, да. Така продължаваме, дами и господа. Това са много ластици, дето аз си взех. Сега ще вържа с тях и ще видим дали вършат работа. Така, сега ще се вържа пред вас с това, между другото малко е прекалено широко, не съм сигурна дали ще ми държи косата. Много се надявам да ми я държи, защото поне колко съм взела. Просто да. Така че, ако чуя си някакви гласове, това е защото състава ми си я пуснала телевизора. Така, сега ще се върна. Май, понето докъде може да се такова. Колко пъти трябва го? Е така. О, добре! Значи, такова. Държи добре, мисля, че ще ми свършат работа, но после много пъти трябва да го завърта, за да се стегне хубаво, което не е много удобно, но все пак не виждате, че държи. Така, вече виждам само някакви малки пакетчета, май са гривни, които тати си е поръчал, така че пак ще ги видим. Погледнете. Колко много гривни само. Тук, това пак е на Ани. Някакви такива, някакво градарче за най-добри приятелки май. Тук пак някакви гривни на тати. Ето. Тук цели черни. Така. И това. Хора, надявам се да сте харесали моето видео, моят анбоксинг от Temu. Защото това ми е първото видео, което анбоксвам нещо и то от Temu. Не нещо, нали, и преди съм анбоксвала от Shein много, обаче от Temu никога на видео, така че да, надявам се да ви е харесало. Споделете, последвайте ме в инстаграма ми. А от мен, чао!